Държавата никога не е била в по-лошо състояние. Думи на премиера Пламен Орешарски след първото заседание на Министерския съвет вчера, където, знаете, беше обсъдено текущото състояние на фискалната система. Подобряването на тежката икономическа ситуация ще започне с възстановяването първо на бизнес средата и насърчаване на инвестициите. Затова беше създадено и специално министерство. Именно това ще е и пътят към създаването на нови работни места, уточни Орешарски. И за ходовете на това правителство в сферата ще разговаряме с доктора по икономика Емил Калчев при нас. Здравейте. Здравейте. Кои са прохождащите стъпки в тази област, според вас, на правителство, които трябва да бъдат направени при сегашното дередже, извинявайте за думата? Ами при сегашното дередже, както вие казвате, аз бих отнесъл това изказване на министър-председателя по-скоро към така задължителното политическо говорене. Държавата, реалната ситуация каква е? Държавата естествено не е в отлично състояние, както и стачките само преди няколко месеца показаха, но в крайна сметка дали не е била в по-лошо състояние, аз съмнявам, била е в по-лошо състояние. Ние нямаме фалити на банки, нямаме мораториум на плащанията по държавния дълг. Но пък малки нямаме и средния някакви, бизнес изнемогват. Нямаме някакви такива остри, акутни проблеми. Действително, положението на малкия и средния бизнес не е добро, но това е един хроничен проблем, който в крайна сметка не е от вчера. Така че и той няма да бъде оправен лесно. А кой е най-сериозният според вас настоящ проблем? Най-сериозният настоящ проблем е да бъдат регулирани отношенията в сферата на енергетиката и правителството, доколкото така се чува по новините, именно с това се занимава приоритетно и това е правилно. Имате предвид различните видове цени на електроизточниците? Вижте, без да съм енергиен експерт, ясно е, че тук има натрупано огромно напрежение и хората реагират именно срещу това преди всичко, срещу цените на електричеството и срещу монополната позиция на участниците в този сектор. Ето тук са отправени и критиките на Европейската комисия, така че това е така един от най-сериозните проблеми към момента и аз мисля, че той ще започне да бъде решен в България. Имате предвид, че тока е като база за формиране на цени на други стоки и услуги, определящи в бизнеса. Затова ли е той най-важният според вас? Това е така, както вие казвате, но тока засягат директно и хората, нали, които плащат своята консумация на електроенергия. Да. Към момента, поради топлото време, това не е така изострено, обаче зимата. Зимата това ще е сериозен проблем. Има очаквания за разкриване на много нови работни места. Такова е едно от обещанията на БСП още от кампанията. 250 хиляди казаха те. В същото време стана дума за това, че бизнеса изнемогва. Откъде ще дойдат тия работни места и какво може да се направи? Ами ако питате мен откъде ще дойдат, не знам откъде ще дойдат и смятам, че няма да дойдат. Това е моето мнение. И причините са, че ресурсите на бизнеса, вътрешните и външните ресурси са в голяма степен изчерпани. Нашата икономика няма жизнеспособни отрасли, които да я движат напред. Това беше строителството, обаче то отмря, както всички така можем да се убедим. Така че това е един сериозен, фундаментален, структурен проблем. Дай Боже това правителство да направи нещо по въпроса. Аз съм обаче умерен песимист, ако трябва да кажем. Ако се наблегне на развитие на селското стопанство, по-добро освояване на еврофондовете, докъде ще помогне това? Селското стопанство има страхотни проблеми, според мен. То беше насочвано в грешна посока. В България се появиха едни от най-големите латифундии в Европейския съюз. Ние произвеждаме зърно, а въобще не сме подходящи за това. Ние не сме Южна Русия, нито Канада, нито Съединените щати, нито Полша. Ние имаме не много обработваема земя. И за съжаление у нас онова, от което реално можем да печелим, не се развива. Ето, ако видим нашите съседи, да кажем Гърция, да кажем Македония, и ние всички едем полски продукти. Защо това е така? Кога е било така? Какъв е тогава правилният ход на правителството? Ами, правилният ход на правителството е да подобри бизнес средата и те го знаят това. И ако така сте слушали по-далечни изказвания, да кажем, на господин Орешарски, той също добре разбира това, че
Трябва да бъдат инициирани процеси, които да доведат до развитие на икономиката. Това не е нещо, което с магическа пръчка може да се осъществи. И аз мисля, че е погрешно изобщо да се мисли в тая посока, че може нещо ето така изведнъж да се направи и икономиката на България, която е занимарявана 20 и кусор години, след промените изведнъж да стане една цветуща икономика. Това е абсолютна иллюзия. Не случайно в анонса говорихме за инвестиции и новост е създаването на такова министерство. Вашата оценка, доколко това е политически ход за търсене на скорошен ефект и доколко е реална предпоставка за... Тук така ме схварвате малко неподготвен, защото аз не знам точно с какво ще се занимава това министерство. Вероятно бихте ми обяснили. Инвестиционно проектиране. Звучи добре, ама кажете ми с какво ще се занимава. Аз не знам. Координиране на инвестициите в сектори, които могат да създадат все повече работни места. И хубаво, звучи добре, дай Боже. За мен обаче не е ясно съдържанието на всичко това. Звучи ми добре. Вашия колега и бив социален министър Иван Нейков тук изрази това мнение, че няма бизнеса да инвестира в печелившите сектори, както беше в строителството, а правителството чрез това министерство ще координира инвестиции в сектори, които с единствената цел те да създават повече работни места. Такава практика вие познавате ли като икономист в чужбина? Има такава практика, тя е известна, така учебникарския пример е САЩ, 30-те години. Аз обаче не знам дали ще правим това. Честно казано, не ми е ясно с какво точно ще се занимава това министерство. Да изчакаме да видим. Трябва ли да се прегласува? Нека да изчакаме да видим, защото иначе така ще говорим на хаос. Появиха се идеи да се прегласува бюджета. В същото време се намериха някакви средства за този социален пакет, който вчера беше обявен. Докъде мислите, че ще се справи правителството в преразпределянето на средства от различни пера, за да се запълват дупки? Според мен този пакет е хубав пакет. Първо, защото е малък. 27 милиона, доколкото прочетох в медиите. И второ, защото се дават някакви еднократни помощи. Когато се увеличат пенсиите, това е опасно за държавата, зато и защото това е всеки месец. А така се дават помощи. Наистина има бедни, има нуждаещи се хора, има хора в така голям недоимък. Това всички го виждаме, обаче трябва да видим и другата страна, че от някъде парите трябва да дойдат. Именно защото този пакет е малък, аз смятам, че е добър. Откъде ще се намерят 27 милиона ли? Това не е особено голяма сума. А бъдеще, тези дупки, които са останали в бюджета, този недостиг, който има с ДДС-то, с милиардите, които... Не са разплатени все още от държавата. Вижте, за тези разплащания, ако си спомните, ако върнете кадрите 4 години назад, че видите същата така история. Едно правителство остава на друго, то да се разплаща. Сега виждаме същото нещо. Така и актьорите като че ли са същите. Така че явно в България се очертава такъв политически стил. Хроничен. Така че аз не виждам нищо така особено в това. Явно така правителствата няма да има приемственост между тях или поне няма в така в най-близкото минало. И ще има конфронтация. Дали е хубаво това? Не знам, но това е демокрацията. Едното правителство така плюе предходните. Употребявам така дума, защото имам такова усещане лично като гражданин. Mm-hmm. Нали, има го и преди това, имам го и сега. Явно такъв жил стил се очертава на българската демокрация. След това, което се случи тази зима. Да, сега очакванията са по-големи, а констелацията, поне политическата, далеч не е стабилна, както така е ясно, нали? Благодарим ви, Емил Калчев, преподавател в Българския университет, с коментар на икономическата обстановка в страната. Останете с предаването.